кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Състезателната година за спортен клуб по борба Биреал град Сандански завършва със състезание, в което освен добро представяне, комплект медали, клубът спечели и отличието държавен личен отборен шампион във възраст деца. Ето как коментира представянето на клуба треньорът Янко Ханджийски. Участвахме с 15 деца на държавно лично отборен шампионат град Горна Оряховица за възраст деца. Децата имаше от новите деца, които предния път загубиха, се представяха този път на ниво. От първата до последната среща си изиграха тактически правилно, стояха и завоюваха шампионски титли, така че им благодаря, защото виждам в децата, че те израстват всеки изминал ден и просто съм щастлив, че като наложиме нашата техника и тактика, те я изпълняват и се получават нещата, те сами го виждат и виждат резултатите, че не закъсняват. За напред мисля, че и за следващите години предстои да взимаме още повече медали. Дай Боже да ги съхраним, децата да са здрави, да не е като тази година, че самата година протече малко по с контузии и повече травми, защото децата са и пубертет ги гони и израстват много набързо. За една година качват по 10-15 см и по 10 кг в ръстово отношение и там малко се получават травми в гръб, в стави навсякъде, но мисля, че за следващите години ще е всичко окей. Да се надяваме да вкарваме още повече деца в подготвителни групи, защото това е важно да ги натренираме ние децата 3-4 години, за да може утрешния ден вече, когато влизат във възраст деца, те да са готови, а не да са примерно нови деца, които да са на 2-3 месеца и ние да ги пуснем там с деца, които са тренирали. И първото, което е тези деца, другите са още 2 години по-голями от тях и там вече се получава малко по-трудно и ние искаме да съхраним децата, затова правим подготвителните групи, за да може децата да са подготвени, да не се контузват, вижда, че не е страшно и трябва да ги надграждаме, за да може вече в втора и трета деца да може да вземат това, което заслужават децата и от нас остава работата. Доволен съм, ние сме за четвърта година шампиони на България възраст деца, завоювали сме 7 медала. Тук нататък приключиха ли състезанията за клуба? Еми, има едно състезание на възраст кадети, в което участват 7 състезател от националния отбор. Там треньор не знам кой ще ги кара, те са в Азербайджан, Баку. Да им пожелаем успех. От нашия клуб ще участва един състезател, Стинан Джоров, 71 кг-ите. А другите наши състезатели, които са възраст кадети, отиват на лагер в Сливен на 30 този месец. Започва лагера, ще имат преборване на тези, които са станали от зимния и от летния шампионат шампиони в категорията са различни шампионите, ще бъдат преборвани, за може да се види кой ще е участника на европейското. Лагерът ще продължи до 13-14 мисли и вече тогава 15 заминават за Букурещ, Румъния, което е европейското по борба. Нали? Да им пожелаем успех на децата, които са се трудили съвестно. Ръководството на Биреал обмисля от следващата година да дава възможност и на свои състезатели, които вече не са част от клуба, да бъдат помощник-треньори там. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.